Ето, борим се с последната чанта. Направо се борим. Цял ден. Много хубав цвят. Ще направиш 20 минути клип тук, докато се обърне това. Еми, като искаш да стане всичко както трябва и е твърда кожата, така се става. И ще вземеш да успееш. За малко. Още малко. Още малко. Като държа телефона, за мен е малко, за тебе не знам. Да. Лесно отстрани. Ама виж каква е яка комбинацията. Ще видим. Диня и синьо. Диня, така се води този цвят. Добре. Супер! Айде сега остана и закопчаването да я сложим. Екстра чантичката. Нали?